какво става, хора? Аз съм в нещо видео. Ще цъкаме с... Този човек, чакайте. Една секунда. Ето този. Дет съм го градил. Вижте и снимката, бе. Най-опримо е. Точно така. И копите са мега готини. И как имаш повече по дяволите уинстрик от мен? GGB. И няма никакъв батъл карт. GGB. Да си представим, че това тук задрасканото е батъл карт. А Спайк въобще трябва да го градим и него. И ето тук ще ви напиша много хубаво усмивчица. Добре. Така, нека да продължаваме с епизода, тъй като малко и нарисувах профилната. Много малко. И не си е сложила да й се вижда ранка. Право. Аз имам само едно. Ето ми го сега моя батълкарт. Сега аз ще ви ограда моя батълкарт. Така. Започваме от батълкарта. После от кит. Продължаваме. Продължаваме от трофите. Колко стрики имаш? И моя стрик. Колко? BC Bots. Буквално да ми гледате куба. Профилната. И името просто не трябва да го гледате. В смисъл, това е лошо име. Да, така е по-добре. И само е тия уинове, другите не ги гледайте. И ранка, и този тук не го гледайте. Смисъл. Между другото, аз след така правя квадратите в час. Да. Е така. Кой да ги прави така? Мисъл, някакво е тук го кривя. Добре. И ето ми го моя профил. Код и девайс. Ползвайте го! И така махаме и вижте как всичко се изчисти за секунда. И нека да започваме, защото съм изхабил 2 минути да драскам. Драмата, великата драма на драмите. Мъчихме се 2 часа да го пишем. После мъжето искам да снимам нещо, ще ме снимаш ли? Колко игри ще играем? И така, хора, ще изиграем днес колко... Аре, 5 игри. 5600 хиляди 5 игри. игри ще не ми се Докато играе не повече. стигнем... Да, ще изиграем 5 или 6 игри. 6 за щастие. Трябва да направим... И още една за нещастие. Трябва да направим 5 победи, така че... Трябва да направим Ако направим 5 победи, хора, ми гифтвате 5 ля. Видеото свършва. Въобще не ме интересува. Когато направим 5 победи, видеото свършва. Имате или нямате ли, ми гифтвате 5 ля. Между другото, хора, кит е най-големия каунтър на всеки бровар. Да, яла ме пази, де! Пу! Край за мен, Аз сега ако мина през газовете на всички бровари. Айде! Хора, между другото, от газо... Погледни как го сайднах това. После ще го видиш на видеото. Добре. Това искам да го повторим. Режисьоре, моля да го повториш. Айде! Ай, съм дете. Край. Брат! Ти базикаш ли се, бе? Оцелей! Ма, не гираш ке, бе, човек! Мога за далече. Отблизо плесква всичко. Ма гледай да цели повече. Отстрани повечко. Бързо! Манито! Аз съм дете. Чао! Не, бе! Човек, спри да ги ръшкаш! Да, не ги ръшка. Не ги ръшка. 100% ти... Това Кенджи ме е притиснал. Добре, Да. първа победа имаме поне. Не. Да, брат. Баси добрите. Смисъл, брат, Кенджи на 17 срещу Кит на 0. Смисъл, има си огромна разлика. Първа победа, гайс. Хора, кажете сега, според вас, ще имаме ли поне 20 ранг? Моя, бро. И добре, хора, ето ни. Както виждате, тук сега ще вземем някакви кутии.
И ни остат още 4 игри, на първо или на второ място. Да знаете, трето място не се зачита. Да, защото трябва да сме на второ място. Така че Защото на трето място хора Да. не дава копи. Така че просто отиваме и се завираме в храста. И чакаме да умрат хората. Най-лесно ще е, ако в момента... Ела, чакай, стой. Да спечелим тази игра. Амин. Целук. Добре, трето място. В момента само чакаме до шоудаун. Още един само да умре. Айде. Ето! Айде да ходим да ги трепем или да умираме. Те са нещо колко ще са. Те сигурно са с 50. На бас. Латки. Да, чай се. Ти видя ли го? Сега този Джина ще ме издърпа и Кенджито ще бъде. Просто зарежи. Да, поне второ място. Днеска ще бъдем 5 победи на второ място. Така, хора, продължаваме с третата игра за днес. Трета игра и остават още 2. Да, но в момента, хора, когато Мими остане сама, искам да й кажа нещо доста важно, да не ръшка. Защото ако ръшне, си прецакваме всичко. Окей, хора. Ето ни. Излъжи. Това мога ли е? Бързо идвай. Аз не разбирам, той е толкова много скил. Гледай как го измених. О, това беше доста добро. По-скоро аз. Абе, бати тъпата би! Как ме издърпа назад? Амбър. Това е Амбър, моби? Аз съвсем забравям коя е Амбър. Бягай, изчакай 10 секунди. Все едно аз съм по-добър от Амбър. Изчакай 10 секунди. 5, 4, 3, 2... Тия май забрах, че мога да скачам. Готово. Така. Ела тук, е. Батето Кенджи е някакъв бате pay to win. В смисъл. Ако искаш да го вземеш и така да го макснеш хубавко, трябва да бъдеш pay to win. Уби ме, на едно кръв беше. На едно кръв е. Успя. Супер. Изчакай сега малко да се възродят. Стой тук, изчакай. Пази се от Байрона. Това правя. Не. Второ място. Да, второ място все пак. Успяхме да вземем второ място. Хора, успяхме да вземем победа. Окей, продължаваме четвърта игра, хора. И хора, очаквайте Скоро нас видео в канала му. и в канала и. Да, ще сложи линк. Та, хора, наистина за бекграундовете на Back to School беше доста труден. В смисъл, почнах го в 7, завърших го в 8:30, час и половина. Това беше... Абонирайте се за канала, защото наистина влага някакъв труд. Въпреки, че по едно време го бях изоставил на тъкмо, защото не знаех какво да Дори качвам. да е някакъв минимален, да знаете, че се старае, както и аз се старая за видеята. Защото аз наскоро се научих да си правя бекграундовете и всичко. Да, и сега ще става още по-добър в тези неща. Да, брат. Това го направиха нарочно. Се учи с времето. Можех да се науча хора много по-рано, но малко ме мързаше и повече гледам TikTok и такова. Така че ако има по-рядки видеа, така че да знаете за какво е мисъл. Да, окей. Четвърта игра все още. Трябва да направим пета да свърши. Да. В момента хора трябва да си победим играта и на петата, като направим още една победа, трябва да изиграем още една, защото вече имаме само една загуба и да си възстановим загубата. Не, просто трябва да изиграем още 2 игри победи. Да. Така, просто предлагам ти просто да идем и да се скрием в храстите и това е. Окей, в момента ако седиме тук, сам ако дойде, можем да го убием. Да. Той си мисля, че сме отишли натам. Сега може да се върнем, а ние ако седиме тук, много тайничко и го причакваме, само да стъпи тук и ще го убием. Опа, Пърл ме видя. Пърл те видя. Би има тук. Каква би? Това е Нани. Не, би е там. Скачам на Нани, която е на 6. На Пърл. Това никога не го правете. Не, човек! Тъпата Манди хора беше на
един шот ми трябваше. Не е достатъчно рейндж да го оцеля този. Yes? Не го цели, бягай. Ма бягай, бе, човек! Опа. Ти базикаш ще се с мене, бе! Сино нарочно го правиш. Не го правя нарочно. Ами хора, за жалост трябва да правим още 2 победи. Драмата се разгорещява. Какво ще се случи накрая на видеото? Ще разберем. Изгледайте го до края. Още 5 минути. Още 10. Още 20 минути. Добре, почнахме сериозно. Нещо се разлигавихме. Давай пак. Давай да се стегнем и да го направим с вами. Хора, ще направим още 2, защото не знам госпожа Мими колко време ще се кипри да разбере, че не трябва ръжка. Вие как съм мръдна да не изкоча. Ти базикаш и се с мене, бе. Така, аз се крия в храста, каширам се. Главата на тик. Добре, че я убих. Вие как ме подгони мене и отиде към тебе. Добре, че я убих. Мистер Карапс е много як. Бъс. Оцелих бъс. Хвана се за мен. Той е за мен! Давай, убий го. Айде. Окей, супер. Успяхме. Стой сега в храста. Изчакай да се възбреда. Шоудаун. Добре, вече можеш. Окей, остава ми само една. Джанета ни е много трудна. Ай, хора. Давай. Умирай. То се е видяло, че тази игра първо място няма да вземе. Така или иначе. И така, хора. Последна игра. И защото сме изхабили 11 минути от живота си, за да показвам акаунт и после да играем. Много сме луди. И... Опа. Вригна. Хора, пишете дали искате влогове. Та е най-якия скин в играта, между това е най-якия скин на Емс в играта. Като е най-добре. Нямаше медуза Емс. Тя е по-яка. Синя. Добре. Леон. Убих Леон. Според мен... Хасан. Убих някой, как се казва Хасан. Хасане! Убийте! Изяш се. Изяш се. Как го каза? Хасане, убихте, изяш се. Трай. Ма ти ела да помагаш, бе! Нали ги бия от далече? Да, ма ти докато стрънеш, те вече са ме убили 5 пъти. Гледай са, само то кръва да ти скочи, защото аз съм с 18, знаеш? Добре, кажи. What? Опа! Успяхме. Хора, сега ще печелим първо място. Първото ни първо място. Изчакаме да се възродя и ще им да ги убием. Мога му скоча, знаеш ли? Да, скочи му. Как да му скоча? Не, ще убия. Хора, но съм топ. Добре, все пак успяхме да победиме 5 игри, така че видеото. Ами, това беше хора, надявам се, да ви харесва. Ако така бях, страйп и